Тъкмо се прибрах от магазина и искам да ви покажа какво си взех, но преди да ви покажа, ще ви разкажа малко предистория, защо съм в момента толкова развълнувана за това, което намерих. Значи, миналата година, септември месец, с моя приятел ходихме на спа, на спато, не беше спато, нямаше спа. Ходихме на един хотел в село Лещен, което е много далече от Пазарджик, и на връщане минахме през един магазин и там видях едни Озмо яйца, които, ако не знаете, аз съм обсебена от такива играчки. Събирам си ги, както сестра ми е обсебена от Jellycat. Аз съм обсебена от това да си събирам играчки, да си ги слагам на рафта от яйца. И намерих тези яйца. И му казах, може ли да си взема едно? И той вика, в момента нямам пари. Викам, добре, все някъде в Пазарджик ще ги има. Значи хора, като ви казвам, претърсил съм всеки един магазин. Никъде ги няма. Баба сега ме прати да отида до магазина, за да купя пресно мляко, защото ще прави картофено пюре. Викам, айде добре, магазина, който по принципно хода, е излезнал в отпуска в момента и реших да отида в другия, в другата посока. И видях толкова много Озмо яйца и си викам, олен, аз буквално си го манифестирах. Казах си, сега представяш ли си, говоря си сама, представяш ли си да намеря там Озмо яйца? И те са били толкова близко до мен. Ми отне една година да ги намеря, откакто ходихме. Та взех си сега. Сега си взех 4. Ето ги. Това представляват хора, уникални са. Взех си 4. Сега ще ги отворим заедно и им казах, тъй като те ще излизат в отпуска този петък. И това означава, че... Аз просто им казах, че ще си купа цял стек от тези яйца. И сега ще видим какви са играчките и дали ще ми харесат. И да, хайде! Между другото, тези яйца са много така по-забавни, са принципно от киндер яйцата, според мен, защото си имат такива личица и всъщност, когато отвориш едно яйце, защото аз вече съм ги проучила, нали, как изглеждат, какви са им играчките, това, като отвориш едно и самото... Чакайте. Да, ето, самото яйце, вътре със същата картинка, каквато е и на опаковката, което е мега яко. Сега да видим. Ми се падна. Омага. Вижте ги. Оля, това ми прилича на Флинкстоун. На Флинстоун. Не ви ли прилича на тях? Нали така се казваха? Падна ми се този. Ето този. Оля, сега ще го сгубя, чакайте. Ето този ми се падна с лилавото. Между другото, тези са в момента някаква като колекция имат. Защото тези видеа, които аз гледах, бяха с... не знам дали се сещате, има едни като близалки на Озмо, пак такива шоколадови. И се едно са като герои, или има едни бисквити, също са като герои от самите Озмо, където си ги направили. Но и на това се кефя, смисъл, вижте. Не може да ме убедите в момента, че новите играчки на киндер и яйцата, примерно, са по-готини от тези, защото тези ми дават много вайб на когато аз бях на 10 и се интересувах от такива неща. Не, че сега не се интересувам, но все пак много ме кефат. Това е и другият вид яйце. Малко не си прилича сега снимката, но това е отделен въпрос. Сега ще видим дали ще ми се падне нещо пак от тази серия или ще бъде по-различно. Арво дойде при мене. Друго е! Омага! Умирам, хора! Стига! Оле, вижте ги! Някакви котки! Супер котки работи, супер герой! Арло, престани! Вижте ги! Падна ми се... Котината! О, зайка! Оле, хора, не мога. Не знам вие дали сте така... В смисъл, аз в момента съм на 18 години и се кефа повече на тези, примерно от някои гримове и така нататък. Просто не мога аз... Това съм го търсила толкова много време. What the hell? Добре, чакайте да го сгуба. Добре, бе, вижте го колко е яко. Как да не искате да го имате, да го колекционирате това да ви седи на рафта? Оле, обожавам. Преминаваме натам. Хайде. Такова отваряме сега. Малко почва да ми се разтопяват. Не е толкова естетик, но все пак. Добре. Още ново! Още е ново! Хора, това са супер много серии. Омага. Падна ми се къща! Гледайте. Къща имам. Коя е моята? Тази май. Тази е моята. Ето тази.
Оле, умирам от кеф. Ето ми е каштурката. Това се върти. Еми хора, не може да ми кажете, че не са яки. Аз тук ви убеждавам все едно да ги харесате. На мен принципно не ме вълнува това дали някой друг ще се изкефи толкова много на тях, колкото аз. Но просто това си ми е... Още от супер малко си събирам такива. И просто вижте ги. Просто са уникални. Дойде време и за последното ми яйце. Доста тъжно, че свършиха, но аз със сигурност ще си купя още. Не си мисля, че това ще е последния път, в който ще ме видите да отварям нещо такова. Така че, само без напрежонка. Това вече почина доста да се разтапя. По-бързо. Пак е ново! Оле, този път е на колекцията на Озмо, хора. Омага. Вижте ги. Това са такива като щандове за храна. И на мен ми се падна най-готиния. Ето този. Оле, това с какво е? С близалките, за които ви говорех. Омага, хора. Маля, не мога. Искам да ида сега и да си изкупа всичките, къде ги имаше в магазина. Ето ги. Маля, чакайте да го сгуба. Даже си идва и с стикери. Мега яко е това. Добре, бе, вижте го. Уникално е просто. Супер подходящо е като за мен. Ето. Зайка отива и си купува сладолет. Още сега искам да ида да си изкупа всичките, които имаше там. Трябва да се въздържам, защото както може да видите, примерно на Kinder яйцата, те пускат примерно една колекция супергерои и ще ги държат тия супергерои 3 месеца. Докато тук всяко едно яйце си е различна колекция и ви говорих точно за ето тези, които ми излизат в TikTok на мен с техните си колекции. Това просто е уникално. 100 пъти по-готини с тия играчки от тия на Kinder. В смисъл и къща си има вече този заек. И ето това чудовище имам. Опа, да. Ами хора, благодаря ви, че гледахте. Беше малко абсурдно това видео, но наистина съм много развълнувана за това, което намерих. Реших да го споделя с вас, така че да. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао!